И здравейте, в четвъртия епизод на Need for Speed Underground 2 днес ще си продължим кариерата. Така. Искам да се извиня за третия епизод. Много гадна, в смисъл като квадрат, че не е на цял екран. Тук съобщенията не е на цял екран. Защото само в видеоклипа, само в последните минути съм го оправил. Това при обработването не съм преместил това там, но нищо. Сега смятам да започнем епизода с дрифт. Надявам се да се компенсирам с този епизод. Така, вървим напред сега. Не, тук е сега завоя и след това там трябва да се качим на дрифта. Ето го. Това е ден. Там видях пари, които после може да ги взем. Видяхте в миналия дрифт какво за миг помислих, че съм. Аз загубих тези точки. Също колата не е добра на дрифт. Виждате, едва се правят такъв по-солиден. Това вече беше добро за този момент. Това виждате на колко грас завърта колата. И сега вече имаме голяма предина, която вече е скупена и се я връщаме. Много голяма предина имаме. Нашия дрифт е много добър. Това последно обиколка. Ще опитам да направя без да се завъртам, без никакви такива. Що сме на първо място, това се знае. Да. Да се поздравим с първата позиция. И както един перфектен дрифт за финал направихме. Доволен съм от това състезание. Вижте каква убедителна победа само. Така. Изчакваме да зареди. И тъпи работи. Не са съобщенията. Тук ще вземате за пари. $50 с $50. Айде още един дрифт. Ама се направих ли то? Не знам. Не е този. Този е по-различен. Мисля, че той ще бъде по-лесен. И сме на първо място, още другите не са направили дрифт. Вече 1000 дрифт направихме. 2000, 3000. Това тези 3000 май не спечелиха състезанието, защото виждаме на другите им е много трудно. Просто невероятен дрифт. Невероятен дрифти. 4000, 5000. Толкова точно. Охо, 15, 16. Какви дрифта от наша страна. Убедителна победа. Само сега ще карам като на състезание, като на улично състезание, да няма отброяване, да. Малко по-трудно ще завършим, но повече от двойно печелим убедително и така малко възка. Повече от двойно виждате моите точки на втория. Просто космическа разлика. И сега имаме ето. Хубаво, значи вече може да си апгрейдим колата. Ще направя, мисля да направя един специален клип за апгрейдването. Още един дрифт ще направя. Ето, кефът на състезанията на дрифт. И едно улично състезание и смятам така да приключи 2000. Охо, тук голям дрифт имаше. И
едно състезание, така казвам, смятам да приключи епизодът. Тук се завъртях по не най-добрия начин. Първата позиция в нас. Много добри дрифтове. Много добри дрифтя. Това е много добре. Сега тук малко трябва да карам по-бързо, защото виждате, сигурен вече може да се каже, че ни е първото място. Но малко да съм по-близо до финиша. Дали ме разбирате? Да, да съм по-близо, защото ето сега те завършиха. Ох, не знам дали ще го взема. Я го финиша. И ето отново първата позиция. Този път не правих толкова дрифтове, защото беше много дълго трасето. Сейфаме. И това състезание. И продължаваме към следващата дестинация. Още едно турбо. Добре. Сайт Mirror. Добре. Значи следващия клип ще бъде специален за тюнингуването. Знаете сега къде се намираме ние. Тази видишка ще направя по-нататък. В момента на къде да ида. Така. Айде тук. Там ще идем на този кърпилит. Видим това. Добре, веднага ни пренасочи. Сега, както казах, извинявам се за миналия епизод, просто състезанието беше много гадно. При обработването не съм направил никакво, но няма значение, това беше една грешка, за която много съжалявам. Кое пътно трябва да фаним, нищо това греша. Сега тук само трябва да карвам. 90 км видях километра и се блъснах, но нищо, поне на състезание. 90 км само дигнахме с тази кола, което е много малко. Нещо сега като сложим турбо, такива работи и ще стане много по-бързо. Но и така може. Няма смисъл значи тогава да намалям, този време трябва да го спуска. Макар че може и направо да ви по-пряко излиза, нищо ще взема това. Пари. 50 сме. Горе. Така. Не знам дали карта избира, тази стрелка избира най-краткия маршрут, но нищо е така. До някакъв хотел. Сега да видим обиколките колко са. Хотел и парк. Нещо си. И така започваме. Състезанието започва доста бурно. Две обиколки. Надявам се да го взема без проблем това състезание. Макар че тук ще се опитам да завоя да се подпирам тази кола. Нямаше смисъл. Трябва да намаля. Тук аз не се разминах като състезател. Той само след косване, аз се бутах и това и махна от второто място. Не, нашата кола много бавна. Трябва да се борим. Ето тук смятам да изненадам този и го изпреварвам по един страхотен начин. И аз надявам и то да ми отвори завоя. Ще го направя. И той е задминат на втората позиция. Сега тук трябва да внимавам. Добре, взех го прилично този завой. Така, след това тук е без проблем. Но там има един. Ето тук тези стрелки, те може да направят проблем. Никакъв, защото аз намирам пряк пъти. Минавам даже без да завивам. И така, но виждаме втория. Се движи добре, но просто ние скараме с 3 км в час. Трябва да намаля малко. Добро взимане на завоя. Удряме се малко, но нищо. Така, трябва да карам добре. Но виждаме, че втория си намаля изоставането. 32 секунди вече. 32 стотни, няма секунда. Ето
Добре, че се сблъсна с това такси. Добре, че аз минах от страната на тротуара. Не от една страна, която беше по-опасна. А тук може би взех грешното пътно, защото там си взимаше. Не, няма значение. Къде си бил? Това път ще мина от тук. И така, завивам. Трябва да внимавам много. Добре. Тук без проблем завой. Тук трябваше да внимавам, защото идваше едно такси. Сега вече май си осигурихме първата позиция. Спокойно. Ето тук пак ще мина през този пряк път, който ми се отпаща много добре. И така, даже може да се поздравя вече с първата позиция, наистина. Мога да се поздравя вече, защото няма кой да ни 4 секунди. Тук няма чак толкова време да загубя, за да дойда чак. И ето, завършваме първи с време от 2:57 секунди 99 стотни. Виждате другите. Така. Ето графики ни се отключват. Както казах, другия епизод. И така. Това беше от мен. Надявам се да ви е харесало. И ако ви е харесало, се абонирайте и харесайте просто клипа. Това беше от мен. Чао!